За първи път в София извършиха еднодневен ремонт на тръби, без да се налага разкопаване или спиране на движението. Това стана възможно след прилагането на уникална японска технология. С пилотния проект на стойност 15 000 лева бяха възстановени 33 метра тръбопровод. Ремонтът на тръби в столичния квартал Лозенец се налага заради повреда на съоръженията и опасност от пропадане на пътната настилка. Използваната уникална технология е приложима най-вече в по-застроени и населени градове. Тази технология е особено подходяща за стеснени градски условия, тъй като се изпълнява напълно безизкопно. Целият процес на монтажа се извършва през съществуващата ревизионна шахта. Самият работен процес, освен по-безшумен и бърз, се оказва по-евтин от традиционната подмяна на тръби. Има няколко стъпки. Първата от тях това е почистване и подготовка на тръбопровода, т.е. това се извършва с специален робот, който се управлява от повърхността. След като тръбите са изчистени и неравностите изгладени, в шахтата се спуска машина. На принципа на спиралата новият материал се навива до запълване на цялата тръба, като след това се раздува. Представлява нанасене в монтаж на облицовка, спирално навита облицовка от лента, пластмасова лента, която се вмъква в старата тръба, старата канализация. Диаметърът на старата тръба почти не се намалява, съоръжението е по-здраво, а живота му се удължава поне с 50 години. Инвеститорите се надяват, че технологията ще намери трайно приложение в София, спестявайки тежки ремонти и задръствания на столичани. За БНТ София, Ива Милорадова.